Здравейте, пичо от YouTube. Пак съм тук. Татко му звъниш по телефона, извинявам се. И продължаваме с търсенето на черния гей. Бъй, вече го намерихме. Искам долу просто плати на тата, където падна там у нея. Стипто, къде са майка ти мръсна? Арева! Добре, майка ти. Какво беше това? Все едно е го портала, както виждате. Къде е истинския? Къде съм подялите? Ender Dragon много се играла. Много чест. Цяла книга. Чай малко светлим тук. Так. Искате някаква песен ще пусна. Другия път. Ще мога вече да мислите ли? Къде съм, майка мръснала? Добре. Нещо май се обърках. Сега ще идем точно на кой квадрат е този педерас. Така. Охо, аз доста съм го подминал. Извинявам се, ама съм малко идиот. Къде са? Аха, да, игата до къде. Малко се обърках. Добре, от тук нататък ги изгибат. Омага! Надолу ли са още? Не знам. Тук някъде трябва да има, не мога го намеря! Драконче. Къде си долен педерас? Тук бях. What the fuck? Къде си, ла? Майка ти долна. Добре, някъде тук трябва. Сигурен съм. Къде точно? Добре, още една надолу. Още надолу. Добре, сега ще пробвам. Добре, не е тук. Къде си, ла? Долен мръсен дракон. Страхлята е. Мамка моя! Не малко някой да... О, там свети. Не и там, не. Добре, нещо не можа да намеря то педераски дракон, ама си някъде тук трябва да е. И аз бях Blood Knight. Да ми видите скина, якия според мен. Го меча, дето трепах педераския дракон, сега сетих, че го трепах.
чао. Чао.